гръв на мотор и с бензин в кръвта, на 40 членове на мотоклуб Free Riders събраха погледите на малки и големи пред входа на Дунавския парк в Силистра. Нито карнавалното облекло, нито сложената на паркинг дарителница бяха случайни. Виждате, карнавално сме се облекли, да дарим така усмивки и поводи да радост да дадем на хората, да видят, че се случва нещо забавно и макар в тия трудни дни всеки да се скрива вкъщи и да се страхува дали се зарази, да покажем, че когато се спазват необходимите мерки, може да се получи весело коледно настроение. Отделно е това да се съберат и средства за помощ на тия дечица. Решихме да направим и тази година такава дарителска акция, макар че си даваме сметка колко е трудно на всички наши съграждани с оглед епидемичната обстановка и безпокойството на всеки за утрешния ден. Всичко е свързано с любовта към моторите. Страстта на две колела, бензина в кръвта. А иначе за днешното събитие основната водеща цел е благотворителната кампания с цел подпомагане на децата. Всяка година го правим, превърна се в традиция. Общо три кутии за дарения са разположени в различни места на града. А дарителницата пред парка провокира добродетелността на малки и големи. И ми се ще не само по празниците, защото обикновено такива инициативи винаги се правят по празници. Нека да не са по празниците, още повече в това положение, което е сега в момента. Нека винаги да отделяме каквото можем за, и за деца, и за възрастни, и както можем. Кутиите с даренията ще бъдат отворени на 23 декември, а със средствата ще бъдат закупени материали, рехабилитационна техника за Центъра за комплексно обслужване на деца с увреждания и хронични заболявания в Силистра.